директор Димитринка Георгиева. Награда Варна в сферата на науката и висшето образование. Главен асистент, доктор капитан далечно плаване Дилян Димитранов. Творчески екип с ръководител капитан трети ранг, главен асистент доктор Илиян Илиев. Професор, инженер Кристина Близнакова. Екипа на проект Трансфем с координатор професор Игор Резник, ръководител на проекта от Европейско научно пространство доктор Малио Винчугуера, професор Антон Тончев, директор научно-изследователски институт на Медицински университет Варна. Професор доктор Станислав Иванов. Научен екип с ръководител доцент доктор инженер Росица Петкова Слипец. Доцент доктор инженер Тихомир Добромаджиев. И научен екип с ръководител доцент доктор инженер Валентин Гюров. Поздрав към всички носители на награда Варна 2026.